това видео, защото мисля, че ще е полезно на хората, които искат да се развиват в социалните мрежи по някакъв начин. Без значение коя е нища, аз ще ви давам пример с нещо, с което аз се занимавам. Искам да ви покажа как реално аз снимам съдържанието за един месец напред. Супер импулсивно видео. Нямам подготвен сценарий, нямам подготвени записки, по които да вървя, но първо, защо си снимам съдържанието един месец напред? Чакайте да взема микрофон. Пухчето на микрофона ми го няма или е някъде заринато в листовете около мен, но защо снимам един месец напред? Защото за мен е много важно аз да качвам в социалните мрежи. Социалните мрежи са канала, от който аз имам клиенти. Тоест, аз ако спра да снимам съдържание, аз може да нямам клиенти. Отделно се занимавам и с други неща. И като цяло играла съм го този номер да нямам нищо за качване и стреса е огромен, поне за мен. Аз съм човек, който искам да ми е планирано, искам всичко да ми е готово и искам, дори си ги насрочвам видеята, защото искам да знам, че ще имам съдържание, а не ама днеска да се чудя, ама какво да кача, какво да измисля. Някои моменти ми е трудно, емоционално, примерно, не съм добре, нямам енергия, говорила съм с кофти клиенти и да ми да направя само някакво хейтърско съдържание, тип айде, какво отлагате, защо сте толкова несериозни, нали, това са истини реално, но няма как да ги поднесеш тези неща в социалните мрежи, или поне аз не искам. Или пък въобще не ми идват никакви идеи, или го правя през пръсти. Все такива неща, които накрая резултата е... резултата е посредствен. Това е думата. Посредствена, аз не искам посредствени резултати. Някои хора планират за една седмица, за 2 седмици, може за предишния ден, ако ви е по-трудно, но аз съм открила, че за мен един месец е най-работещото, защото разпределям си работата по фазата в месеца, в която съм и когато съм най-креативна, имам най-много енергия, сядам, снимам всичко, обработвам го. Така ми е много по-лесно след това да мисля за другите си неща, които това всичкото са задачи и са много. Ако го правя за 2 седмици, имам чувството, че тъмън съм обработила и качила едните неща и пак ще трябва да започна да мисля, което пак би ме стресирало. Също и за една седмица, това въобще не го коментирам. Аз докато измисля и обработя всичко, не обичам да се разпръсквам процеса, искам да седна да си измисля идеите, след това да ги снимам наведнъж или ако не наведнъж, поне за 2-3 дни и после да седна и да си ги обработя и чиста работа. Как го правя? Така. Ползвам 2 неща. Google документ и Google таблица. Започвам с Google таблицата и скривам някои неща, защото така. Това е структурата, по която си качвам. Когато започна да си правя самия календар, ето тук първо си записвам идеите. Най-често тук на пилари моите са храна, мотивация. Ето тук ще ви цъкна да видите. Храна, мотивация, реален фидбек. И това значи, че първо минавам и си записвам. Към храна на тази седмица ще тествам картофена салата. Ще правя картофена салата. После ще тествам. После някаква рецепта за гости. Реален фидбек ще запиша, примерно, видео за коя си клиентка с нейно съгласие. Това нещо си го правя по 4 пъти. Ето по този начин и това ми е целият месец разписан така. Така ми е много лесно да си нахвърля идеите систематизирано. След като съм си направила всички тези основни неща, си влизам в един Google документ, за да ги разпиша малко по-подробно. Какво значи рецепта за салата с рибатон? Какви съставки ще има? Овесни бисквити. Окей, какви съставки ще има? Ето това ми е контент плана. Всеки контент план имам тук
на 4 седмици. Така ми е много по-лесно да се ориентирам и с публикуване, особено ако имам някаква колаборация с някой, примерно с RiseUp. Знам, че трябва да е в третата седмица и влизам, а не един огромен списък от видеа. Когато цъкна 2 пъти, ми излизат по ето този начин видеята, защото тези текстове са хединг. Тези са ми нормални. И по този начин мога да на видео 1, видео 2, 3 и така нататък. За някои от седмиците, реално това ми е стар контент план. Трябва да го изтрия, просто докато го правех в момента исках да заснема това видео. Си оставям ето тази таблица, как го правя това нещо. Идвам си, копирам си я, копи, paste, unlinked или link. Аз го правя unlinked. Имам си хединг 1 за видеото. Това ми е сценария, ако има сценарий. И по този начин си ги правя. Когато сложа зелено кръгче, значи, че видеото ми е готово, обработено, снимано, всичко е точно. И така го правя за всичките видеа. Това съм свършила и до сега да си разпиша нещата и в момента трябва да направя план за снимане. Хубаво, написала съм ги аз тези видеа, но как да се организирам да ги снимам? Какво правим? Имам няколко типа видеа. Първи тип видео – рецепти. Втори тип – говорене пред камера. Трети тип – един нов формат, който искам да пробвам с някакъв вид тетрадка, дъска, ще го измисля. Започвам с рецептите. За да снимам рецепти, трябва да видя кои съставки имам в момента, кои нямам, какво трябва да си напазарувам и как да ги комбинирам, за да може чисто времево да сготвя възможно най-много неща и да ги снимам. Така, започваме. Първото видео. Рецепти. Как го правя? Започвам чат със себе си в WhatsApp и си пиша план снимане, рецепти и тук сега ще ги разписвам. Това може да си го направите и в документа, просто когато ходя да пазарувам, най-често ползвам WhatsApp за списъци за пазаруване. Това си ми е чата с мен. Отварям си ето така двата раздела и след това започвам. Минавам по всяка една рецепта и си записвам рецепта 1 салата с риба тон. И започвам да си пиша съставките. Пица от картоф. Може да сваля картоф. Поне 4 картоф ще дадем. 2 яйца. Подправки вече. Следващо. Окей, имам пазарки до изправя. Трябва да имам кефир. Сванак. Извара. Тофу. Сладки картофи. Готови сме. Това са всичките рецепти. Сега трябва да мина по всичките, защото някои продукти се повтарят, като картофи и така нататък. Най-трудното нещо е всички рецепти ми изгледат адски вкусни и как да не ги изготвя всичките наведнъж, но аз не мога да ги изготвя всичките наведнъж, затова правим някакво разпределение дори. Сега да видим, пак ще ги сумирам като подправки и ще ви покажа какво става. И какво имам всъщност вкъщи. Така, видях всичките неща. Изкарах си всички съставки, които в момента ги нямам вкъщи. Трябва да купя консерва рибатон, малко още червен лук, кефир, спанак, извара, овесни ядки, 4-5 картофа, кокосов кен, шунка, 2 котич, суха извара, жива мая, пудинг, сладък картоф и замразено броколи. Не е лесно да снимаш рецепти. Не е най-евтиното понякога, но какво да се прави? Сега, така като гледам, няма рецепта, която да мога да направя в момента. Всъщност овесни ядки, аз си мисля, че нямам за това. Но и като цяло не мисля да започвам да снимам рецепти само заради една рецепта, така че трябва днеска да напазарувам и да снимам поне няколко рецепти. Как да ги разпределя? Колко са рецептите? 1, 2, 3, 13. 13 рецепти, окей. Най-вероятно утре ще ги снимам всичките, ще направя един хубав meal prep. Ще видя защото всъщност утре е четвъртък, а ние в събота ще пътуваме и трябва да видя кое може да се остави, кое може да вземем с нас, за да не се разваля и така нататък. Но утре ще го мисля това как ще ги снимаме. За момента няма да снимам рецепти. Сега, след като сме готови с рецептите и всичко свързано с храната,
трябва да погледна видеята, които са тип говорене пред камера. В момента има много хубаво слънце, така че мога да ги снимам и в момента. Понякога така ми идва музата, дори директно, докато пиша сценариите, да ги заснема, ако не са много чиста работа. Така че сега ще проверя това. Готово. Оказаха се 3 видеа и още едно има, което е пак за една друга клиентка и все още не съм получила разрешение от нея да го използвам. Така че ще изчакам. Но те ще си ги снимам, няма проблем. И сега искам да тествам един нов формат. Само че все още не съм измислила дали да е някакъв вид на тетрадка да го направя или да е на дъска. Сега ще го помисля и ще ги направя. Ще пробвам с този тефтер, защото пише и Slay. И идеята ми е, нали аз това го гледах това клипче, но много ми хареса като идея и съм си го пречупила през моите неща. Нали ще си пиша нещата и просто ще го затварям. И тук CTA ще си го казвам, докато това се вижда. Мисля, че е много готина идея. Така че сега пак ще мина и ще си припиша всички неща, които искам да показвам тук, за да може директно като седна да снимам и видеята с говорене, всичко на едно да го направя. Окей, направих си нещата за листчетата, обаче слънцето се скри. Ето, застана облака точно пред слънцето. Така че, излиза. Започваме. Добре, слънцето се възвърна. По принцип почна да ги снимам с лампата, но слънцето пак се върна, така че ги снимах на слънчева светлина. Ето така е резултата. Сега, трябва да отида да си купя продукти за рецептите. Не знам дали днес ще снимам рецепта, най-вероятно ще утре, защото няма да имам време наистина. И да. И да си взема една пратка от Еконт. Това е плана за сега. Но първо трябва да оправя цялата тази кочна, която създадох навсякъде с листчета, глупости и така нататък. Видите хора, вече сме нов ден. Аз вече снимах няколко видеа. Тези, които са от Lidl, току-що ги снимах. Снимах и рецепта за ето тези бисквитки. Не започнах да снимам по-рано, защото пералната работеше, беше много шумно. Какво ми беше разпределението на плана, за да мога да снимам за около 2 часа, даже не е 2 часа, аз много се и туткам да ви кажа днес. Всъщност започнах да снимам към 9:30. Плана ми е до 12 да свърша и мисля, че ще успея. Въпреки, че нали, пак ви казвам, много се туткам, ходих да пускам сушилня. Секунда. Мисля, че вече сме под контрол. Първо сложих да варя картофи и пиле, за да може докато върша всички неща, те да са готови. Направих бисквитите. След това, докато изчаках пералната да свърши, си нарязах заготовки. Ето тук може да видите всичките ми заготовки, които са за другите видеа. Да може сега вече би трябвало всичко да ми е сварено, направено и директно да си започна да си снимам. Ще да замине лука, телефона, така, както и да е. Сега общо какъв е плана? Плана е да продължа да готвя. Ще започна ще правя едни пици от картофи. Би трябвало картофите вече да са сварени. Сложила съм си и един ориз да накисам, защото той трябва за 4 часа, за да тествам един хляб. Но да, него ще го правим по-късно. Едни пици от картофи. Би трябвало картофите вече да са сварени и ще ги сложа да ги пека. И когато сложа да се пече тази пица, просто ще си направя всички салати, защото повечето са салати. Картофина салата, пилешка салата, салата с риба, тон. Надявам се да не се развалят, не би трябвало. Малко просто ще си отядем на салати, ама такъв е живота. Здравейте хора! Няколко дни по-късно, даже след събитието, аз не съм се включвала. Докъде сме със съдържанието? Миналата седмица не помня точно кой ден се включих като ден от седмицата, но снимала съм видеята, просто нямах време да ги обработя, защото бях на събитие. Днеска цял ден съм между срещи, така да се изразя, и ги обработвам. Сега имам време до 5:30 да ги обработя. Започвам! Между другото, всъщност, аз ги обработвам и не съм снимала всичко. Сега ще ви кажа колко видеа не съм снимала. От около 30 видеа някъде не съм снимала 5 или 4. Защото това едното е само voiceover и мога и сега да го запиша. Но обработила съм 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Значи ми остава да обработя още около 15 видеа. Така че ги захващам, защото положението е до
газ. Имайте предвид, че всъщност аз съм ги обработила, но имам между срещите между 15 минути и 30 минути. Сега ми е първия по-голям прозорец, така че се захващам, защото положението е сериозно. Здравейте, хора! Часът е 10 и аз може би един час качвах видеа разсрочено. Ето, сега се качва последното видео и сме готови. Този инструмент се казва Buffer. След малко ще ви го покажа. Много е удобен, спестява ми много време. Качвам в 3 социални мрежи едновременно. Преди качвах в 4, но нещо се отказах от Facebook за сега. Не знам. Може и да го върна. Ще си помисля, да ви кажа честно. Тъй като се заплаща на социална мрежа и дори не ми минало ми е през ума, реално от Buffer да качвам примерно в TikTok и в YouTube, от Meta да се качвам в Instagram и в Facebook, но пак ми се струва много голяма занимавка да качвам, но то пак е за разсрочено качване. Много ми се спи, този път си добавих по-малко чай, може би е за това и все още ми се спи, но да. Така, общо взето, ако трябва да съм честна, за около 3, 4, 5, хайде часа, не повече. За един ден. Един 8 часов работен ден ми трябваше, за да си снимам цялото съдържание за месеца. Идеите ги измислих за около час и половина, като те моите са основно рецепти и някакви полезни неща, за които така или иначе искам да говоря. Снимането на чисто говорещите видеа беше 30 минути, няма и толкова. Вече за рецептите ми отнема повече време да ги снимам, защото се готви все пак това нещо. Не ми се качва видеото. Да, обработката горе-долу пак между 3-4 часа да ми е отнела на всички видеа, просто защото субтитрите си ги правя в CapCut, просто добавям някаква музика, нарязвам си ги, рецептите също не са ми супер специални и вече съм свикнала да ги правя доста бързо. Най-много време ми отнеха видеята, които са тип тестимониал, защото исках да са малко по-така специални. Друго, качването сега ми отне 1 час да ги насроча всичките видеа. Имам да снимам още 4 видеа, които пак казвам, те са рецепти и най-вероятно просто ще ги снимам, когато ги правя, наистина да ги ядем. Примерно едното е една картофена пица. Аз казвам, че нямах картофи и просто сега като си купих вчера картофи, ще я направя днеска за обяд, примерно. Нещо такова. Или за вечеря. И това е общо взето. Ето, качи се видеото. Сега ще ви покажа. Ето така изглежда Buffer. Тук съм си написала описанието. Това ми е видеото. Само тук трябва да си напиша заглавие. Секунда. Така, готово е. Този тъмнел да сега ми харесва. И шедъл. И съм готова. Ето, ако трябва да го гледаме за месеца, тук всичко ми е шедюлнато. Ето от тук. И си имам за целия месец. Тук, където имам пропуски, истината е, че аз не съм и планирала за всеки ден видеа. Имам такива, които са low effort, които от телефона не си ги качвам. И да. Благодаря, че гледахте това видео. Надявам се да ви е било полезно. Ако има с какво ще да съм полезна, може да пишете в коментарите. Аз бях Вики, не знам дали казах, и в този канал си говорим за всякакви неща. Може да оставиш коментар, да харесаш това видео, да се абонираш за канала ми и да ме последваш в Instagram, защото, както виждаш, има контент, това значи повече, отколкото можеш да си представиш. До скоро!